А сега се връщаме към най-великите приключения на Фафа. Фафа, аз наистина не мога да различа някои от тези форми и цветове. Имам игра да ги различаваме като морски шах. Хайде всички да отидем на магическия площад. Осмен! Хайде да се впуснем в приключение и никога да не кацнем. Осмен! Потръгваме. Осмен! Ученето никога не спи. Хайде бе! Трябва да стигнем до другата страна на площада и ако го направиш, Малмио ще ни предложи красива и чисто нова морска обиколка като перфектен подарък. Разгледайте внимателно формите вътре в 9 квадрата. Хей, Дука, моля те, кажи ми в каква форма би скочил. Трябва да прескачаме картинките на сините книжки. Хайде, Малмио, хайде де. В коя снимка да скоча? Виждаш ли синята книжка? Да, виждаме я, Малмио. Скочи в квадрата пред теб. Ето ги. Сега знаеш ли в коя точно снимка трябва да скочи сега? Къде е тя? Мисля, че намерих една. Почти стигнахме до края на морската обиколка. Скочи в квадрата вдясно. Сега знаеш ли коя форма трябва да избере? Къде е правилната снимка на площада? Знаеш ли какво е то? Видяхте ли го много внимателно вие двамата? Хайде, Малмио. Скочи в квадрата вляво. Ура! Скочих в правилната форма на квадрата. Толкова съм щастлива. Да, избрахме правилната форма и правилния цвят и спечелихме. Страхотна работа, всички! Виж това. Малмио се отправи на красиво пътуване с чисто нова морска обиколка. Много добре си прекарахме. Нека всички преживеем още малко приключения. Включва се продължава. Епизод на предаване, наречено Хана Барбера. Ще започне сега. Хайде де!